Люба ти представя! Имало едно време едно малко охлювче на име Карлитос, което живее в градина, пълна с цветя във всякакви цветове. Въпреки че бил много любопитен, Карлитос бил и малко страхлив. Винаги гледал как бръмчат пчелите, как летят пеперудите и как скачат щурците. Но самият той само се плъзгал бавно по листата. Тук е по-безопасно, мислял си той. Един ден, след голяма буря, изгряло слънце и на небето се появила красива тъга. Имала толкова ярки цветове, че изглеждала вълшебна. Всички насекоми в градината започнали да тичат, за да видят тъгата отблизо. Карлитос, хайде да тръгваме, казала една калинка на име Лили. Казват, че в края на дъгата има специален подарък. Но Карлитос погледнал голямата локва пред себе си и казал: „Не мога, твърде опасно е.“ Лили се усмихнала и отговорила: „Не е нужно да тичаш. Движи се със своето темпо. Аз ще те придружа.“ Карлитос поел дълбоко дъх и с много внимание започнал да се движи. Първо прекусили локвата, после преминали под няколко паднали листа и накрая стигнали върха на едно малко хълмче. Оттам Карлитос видял нещо невероятно. Дъгата сякаш докосвала земята точно пред тях, а на земята имало локва, пълна с цветни капшици, които блестели като звезди. Лили подскочила от вълнение и казала: „Успяхме! Виждаш ли, не беше толкова трудно.“ Карлитос се почувствал много горд. Бил преодолял страха си и сега се наслаждавал на магическата гледка. Преди да се върне, взел една малка цветна капчица на черупката си като спомен от приключението. От тогава, всеки път, когато имало буря, Карлитос си спомнял, че за да бъдеш смел, не означава да не те е страх, а да се движиш напред, стъпка по стъпка, с приятел до теб. Ако тази приказка ти е харесала, не забравяй да се абонираш за канала за още много магически приключения.